Здравейте, приятели! Надявам се този коледен скетч да ви е харесал и да ви е развеселил. Освен това, той нямаше да бъде възможен без помощта на брат ми, който дори в момента седи зад камерата и ми помага адски много. Да добавя, че и във вторник ще направя 8 часов стрим за Коледа, който ще бъде много забавен, ще има много предизвикателства. Който иска да дойде, линк ще има в описанието, може да ме последва, за да му излезе и известие. Линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и да ме последвате, за да ме следите, кога съм активен. И весела Коледа на всички! Бай-бай!